Казвам се Берхард Зонтак, консултант съм на управителния съвет на Австрийската агенция по печата във Виена, Австрия. Ние сме медийна компания, част на Национална информационна агенция. Наши собственици са 12 австрийски всекидневника и медийни компании. Ние сме кооператив. Кои са основните предизвикателства пред вашата агенция? Мисля, че подобно на много други агенции, това е бъдещето на новините, каквато е и темата на Конгреса в София. Не е много ясно на къде е насочено развитието. Трябва да намерим нови начини за финансиране на агенциите и медийния бизнес, за да подкрепим медийните си клиенти. Според мен сме на добър път. Трябва да бъдем много креативни, готови за иновации. Оптимист съм, че можем да го направим, ако работим заедно. Какви са основните проблеми пред професионалната журналистика? Говорихме доста за фалшивите новини, но от моя гледна точка, от гледна точка на икономическата страна на бизнеса, в момента е много важно и много трудно да се финансира подобаващо журналистиката с добро качество. Според мен, качествената журналистика сама по себе си също е доста голямо предизвикателство. Убеден съм обаче, че имаме добри професионалисти, поне в Австрия. Информационните агенции, представени тук, също имат много добри и качествени журналисти. Но според мен голямо предизвикателство е да се финансира тази качествена журналистика и да намерим нови източници на приходи, за да запазим нивото на журналистиката. Къде търсите нови източници на приходи? Диверсифицираме се към много области. Имаме голям IT отдел в Австрия. При около 150 журналисти, още толкова, около 150 души, които работят в IT отдела. Ние оказваме IT подкрепа на повечето австрийски медии с различни IT операции. Това е един вид дейност за допълнителни приходи. Имаме и голям отдел за медиен мониторинг. Имаме система за прессъобщение. Всичко това са области за диверсификация. В момента много усилено проучваме операции с изкуствен интелект във всички тези области. Опитваме се непрекъснато да въвеждаме нови неща и да намираме допълнителни приходи в целия спектър на услугите. Споменахте, че за информационните агенции е много важно да намерят нови източници на приходи, нови сфери на дейност. Когато се насочите към такава нова сфера на развитие, как обучавате служителите за новите задачи? В Австрия имаме отдел, който наричаме медийна лаборатория. Това е нещо като централно подразделение, където работим по иновациите. Веднъж месечно имаме така наречения дизайнерски спринт и според темата събираме хора от различни отдели заедно в медийната лаборатория. За една седмица те мислят по проблема и развиват възможни решения. Така че събираме експертните знания от различни области на информационната агенция в това централно звено. Те работят заедно по решението на проблема и след това нещата, които бъдат разработени в този едноседмичен процес, се пренасят отново към останалите отдели. Така че експертните решения от това звено се разпространяват в цялата агенция. Според нас това е добър начин да включим всички служители на агенцията в процеса на иновациите и да стимулираме иновациите в цялата агенция. Не само да имаме отдел, който да се занимава с това, но да включим хора от нюзрума, от IT отдела, от менеджмента, от различни сектори в зависимост от темата. Според нас да ги съберем заедно, това е най-добрият начин за намиране на решение на проблем, който засяга цялата агенция. Може ли тогава да се каже, че гъвкавостта и вътрешното обучение са решаващи за бъдещето на една агенция? Абсолютно. Това е част от процеса. По време на някоя от тези сесии се споделят много знания, защото всеки има своите експертни умения, но разбира се, никой не знае всичко. Всеки внася своята специфична сфера на познание. Има много дискусии и знанията се споделят в групата. Когато процесът приключи, хората се връщат в своите отдели и пренасят знанията от спринта, където те отново се разпространяват. Така че това е много ефективен начин за разпространение на иновациите в самата организация, както и новите знания.
Използвате ли подобно сътрудничество и с медии, които са ваши партньори или клиенти? Да, включваме клиентите си в този иновационен процес. Както споменах по-рано, ние сме кооператив, притежаван от медии и съобразно темата включваме в тези сесии и хора от отделите на нашите медийни клиенти. Така се получава още обмен. Те идват и участват в спринтовете и когато сесията приключи, иновациите стигат не само до нашите отдели, но и ако някой е дошъл от вестник, стига до съответния вестник и информацията от спринта се разпространява до вестника. Целта ни е да бъдем централен хъб за иновации, не само за нас самите, но и за всички австрийски медии. Искаме да подкрепяме медиите в търсенето на иновации. Според нас този подход на сътрудничество ни дава възможност да разпространяваме новини и технологии. Можем също да изпълняваме предназначението си, да разпространяваме иновации в цялата медийна среда в Австрия. Това е наша важна роля. Къде е границата между новините и бизнеса? За нас това е много ясна граница. Нюстромът ни е напълно независим от бизнес дейностите. Така че никой не оказва натиск и журналистите са свободни да отразяват новините съобразно редакционните насоки. Разбира се обаче, бизнесът също е много важен за журналистиката. Защото ако не можете да си позволите да плащате на своите журналисти, тогава вече няма да има кой да съобщава новините. Точно това имах предвид по-рано, когато казах, че икономическите дейности са много важни, за да се поддържа качествената журналистика жива. Трябва обаче винаги да има граница между журналистиката и икономическата страна, бизнеса да няма влияние върху журналистиката. Новите технологии и социалните медии според вас носят повече опасности или повече възможности за журналистиката? Лично за мен те са възможност. Знам, че има различни мнения, съпътстващи всяка иновация. Всяко ново изобретение може да бъде оръжие, което да защитава хората или да ги убива. Според мен с днешните нови технологии и иновациите положението е същото. Струва ми се, че първоначалната реакция е предимно да се страхуваме от новите технологии, например от изкуствения интелект и робожурналистиката. Първата реакция е да се страхуваме и да кажем, че роботите идват и те ще заместят журналистите. Мисля обаче, че ако помислим малко повече за възможностите, които носят тези технологии, то в този момент ще осъзнаем, че има много нови възможности. Например, скучните и стандартизирани задачи да бъдат прехвърлени, да ги наречем робоколеги, и журналистите ще могат да вършат по-интересна работа. Аз лично съм оптимист и мисля, че с технологиите и иновациите са свързани много нови възможности. Как, например, могат да бъдат балансирани робожурналистиката и традиционната журналистика? При последните избори в Австрия, например, европейските избори, направихме експеримент. В Австрия има 2000 общини. Не можем да ги покрием всички, така че по-рано покривахме само големите градове. Сега за тези избори направихме експеримент с робожурналистиката и роботите ни помогнаха да напишем автоматично информация за всичките 2000 общини. Нещо, което бе невъзможно преди. Може да се каже, че прехвърлихме тази скучна задача върху роботите, а големите градове и важните резултати, на които трябваше да бъде направен анализ, разбира се, бяха отразени от хора-журналисти. Бекграунд информацията, интервютата, това са много важни задачи, които бяха свършени от журналисти, хора, експерти в областта. Как виждате бъдещето на журналистиката? Кои ще са основните предизвикателства? Мисля, че всичко е свързано с технологиите и иновациите. Финансирането е постоянен проблем. Медиите трябва да са много активни и винаги да търсят възможности за диверсификация. Дали чрез IT или чрез мониторинг или услуги за прессъобщения. Трябва да са много отворени и непрекъснато да променят бизнеса. Разбира се, основната дейност на информационните агенции, независимия Newsroom, винаги трябва да присъства. Трябва обаче да бъдем отворени и непрекъснато да правим иновации. Кой е най-добрият начин да се отстоява независимостта на Newsroom-а?
Разбира се, аз съм от страната на бизнеса, но според мен единственият начин да се поддържа независимостта на Newsroom е да има непрекъснат поток от приходи на самия Newsroom, но и от допълнителни източници. Те носят добри пари, които не бива да бъдат пропилявани, а да се инвестират в добра журналистика. Има много възможности за кросфинансиране на журналистическите дейности, които трябва винаги да останат основната дейност на информационните агенции. Бихте ли искал да добавите нещо? Искам да благодаря на БТА и всички, които организираха този прекрасен 6-ти световен конгрес на информационните агенции. Харесва ми този международен дух и различията между отделните агенции, такива, които са частна собственост и държавни, както и че винаги има добра възможност за сътрудничество в много области. Този вид инициативи и конференции дават добра възможност за информационните агенции да установят нови връзки и да работят заедно в глобален мащаб. Радвам се, че съм тук. Благодаря.